Уважаеми дами и господа, в далечината виждате, само леко да ни нарушава много закъснял, аз съм уман, аби имам автомобил, лъжа, нямам автомобил. Е, в далечината има една линейка. Надявам се да сте видели, може да зумвате и така нататък. За това, което исках да кажа следното. Относно музиката, горе-долу, джоба, около джоба, вътре, спрямо настрани. Защо съм го направил това нещо ли? То не е само до технология, защото толкова скъпа става технологията, е така за отключение, спрямо да се чуя по главата ти. Чак, да, софтуерна програма, точно така, за нагласа е на звуковите честоти, спрямо на вещината, спрямо снимка, спрямо диаграма, сканирам се целият моята програма, направо съм те откраднал, законно, след като я използваш малко по-късно. И автоматично системата, плюс музикален плеер за увеличаване и съобразително спрямо спрямо съобразително, защо го правят това нещо ли? Отпред имате съм свидетел, ма няма да стана свидетел, защото пак чакам ни други хора между Столична община и полицията помежду си да ги фанат там. Един двама, пак то много свидетели, не знаете. Не съм единствен, ама аз не знам какво казах. Че се хванах за гушата. То е аз така мисля. Но какво исках да ви кажа? Това нещо, което исках да ви кажа, всъщност е следното. Края на 2-3 дена поръчване. Плюс това, че си бърбори около себе си още една програма, която засича звуците отстрани, които са нестандартни и под прага на живота на човек. Естествено, ще имате промо. Пък за живота на безплатно фри. И разликата е вече апгрейдите и така нататък. Но промото, демото, не демото по-точно, ще бъде достатъчно за задоволително. Защо ли? Не знам. Но въпросът е ли, още ли знавате хора, които са в този сектор и които ще стават в такъв сектор, защото ключовите са в Европейския съюз, в Нью-Йорк и аз съм другите ключови от мене. И не можем да се боднем ключовите, дали са еднаки? Всичко това. Какво исках да кажа? Не? Нека ще продължа напред, защото за жалост имам един минус. Това е за нарушение човешки права. Но иначе така се изразявам. Относно компютърна игра. Моля ви се. Случва се. Всичко добро.